Здравейте, хора! Добре дошли в нашия нов гейминг канал, където ще качваме всякакви видеа на Poppy Playtime днес. Не само на Poppy Playtime. Днеска ще играем Poppy Playtime 4, иначе ще играем... Батерията ми е на 27%. По-често ще играем на Ice. Точно така. И сега започваме. Какво? Трябва да ни възстановите парите 4 евро. Вие представяте ли се? Трябва да ни възстановите, ще ви дадем майбан, ще ни ги върнете. Пишете коментарчи, харесвайте и да започваме. Айде, гледайте. Гей и сейвинг. Кой ли да махна, бе? Така, почваме от начало. Пресейни бутон. И малко поиграхме. Континуе. Добре, ще го продължим. Континуе. Нищо, че не играем, нищо, че не знам как се играе. Игра? Да. Да. Нали всички хора, като са излезли... Ама така хора по някое време... Не говорихме на една бабичка, че не иска пари, защото проси. Така хора по някое време може би ще пия кафе. Защото не съм пил днес. Очаквайте на 18 февруари в моя канал да играем Poppy Playtime Chapter 5. Извиняваме се, но просто имам стомашни проблеми от 5 дена. Защото ядох. Ой, Райчо! Да, тропни ме, да! Ай, продължавам. Да, ти! Ами няма! Има цел! Има и пистолети и ножове. Извиняваме се. Това го чух от цигански сериал. Извиняваме, турски! Кой парти, бе? И хора някой пръчка. Далече.
И така хора, сега ще спрем клипа на... Стига се плюл този шибан чай, бе! Тук ми се преповръща, бе! И така хора... Казвай, бе! Спрем за кратка пауза. Пари! Да. Така, да, ви Майка, тя се плаща през номера ми, бе! Ай, пада ме 69-67, ми представа в глазата 69-67. Точно колко. Правя себе. Хора, извинявай, че си ти си бърдял, бе! Хора, поднахме, бе. Минаваш покрай това, бе. Край газът. Много е часто минаваш и на Добър бе! Чайте, че... Кой боже, бе? Ето това, което... Хора, извинявам се, но това е един дядо говорим. Защото идите да иска 1 евро. И така, хора, утре ще играем играта, защото сега е... И си е пече майката!